Хайде да избягаме. Свободни сме от затвора. Бягаме бягане. Хайде в метрото. Влизай. Хайде, излизай бързо, когато полицията не ни хване. Най-накрая избягахме. Да, свободни сме. Трябва да избягаме от градът. Ще заживееме нов живот. И ще ходим на басейн, и ще яздим понита. Да. И полицията ще си крият очите, ето така. Мисля, че вече стана късно. Да, късно е, но ние ще избягаме. Да, ние ще избягаме, а полицията ще редят купчета, за да ни намерят. А ние ще сме нинджи, както дракони и балерини. Добре, харесвам този план. Дай на мене. Тралалера тралала. Кораба дойде, хайде. Тичаме и плуваме към кораба. Хайде, влизай, Кристин. Качвай се, качвай се. Не мога. Успях. Браво, Ома. Това ще ни е новата къща, докато избягаме. Искам замак. Замак, камак, данак, бабек, стига. Глупости има. Аз искам пони. И аз. Ти нема... Хайде, ела да седнем. Седнах. Полицай пъте, жалко ще спиш, че така не можеш да ми видиш новата прическа. Дано да оздравееш побързо, че ще остана без твоето мнение за новата ми прическа. Хила. Патема. Изплажи ме. Хела, как се озовах тука? Удариха те с парцал или метла беше. Знаеш ли какво май те блъсна бус? Кога ще мога да напусна? Не знам, когато оздравееш и ми видиш новата прическа. Добре, Хела, а какво стана с затворниците? Избягаха. Какво? Май те ви блъснаха с камиона, съжалявам. Трябва да ги хванем, Хела? Знам, но... Но... Ти какво мислиш за новата ми прическа, я кажи си? Хила... Да... Това не е шега работа. Знам, прическата ми е хубава. Доктора идва. Носят ти хапчета, не правят газове, не са както тези от рекламите, безопасни са. Благодаря. Чао, бе! Забравих нещо. Ти си полицай, нали? Да... Аз си загубих невидимата котка. Марта, когато оздравееш, ще може ли да я бамериш? Ама тя да не е въображаема. Не напълно истинска е, просто е невидима. Аха. Ще я намериш ли? Да. Добре. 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 Еми, добре. Да, добре. Чао, бе на ти. Кой продава най-доброто кисело мляко? Съберете се. Хайде, викат ни. Какво има шефа? И аз ви питам същото. В смисъл, Какво е станало с Пате? Някой ще каже ли? в болницата едвама от затворниците ни са избягали и са го нападнали. Това е ужасно, кои са избягали те. Кай бе? Лошо, трябва да ги преберем веднага пак бързо. Да, Има проблем. Нямаме нито една улика къде са отишни. трудно ще ги намерим. Не ме интересува, трябва бързо да ги намерим.
Както една баба правеща кисело мляко. Коя баба? Моята баба, сега бързо ги намерете. Преоблекохме се. Да, Още много малко остана, Кристин, още много малко. Виж, там има полицейска кола. Бързо да се скрием, бързо насам. Тука са ни всичките оръжия, избери си едно и се научи да стреляш с него. добре. Аз, примерно, ще избера това. Сега е ред на теб. Избирам това. Сега да се научим да стреляме. Какво стана, намерихте ли? Не ще ни трябва помощ от новините. Добре, Чакай да паркирам идеално. ще отидем до най-близките новини Добре, и ще си купим ядене, защото шефа е много гладен. добре. Този лист ще го дадем там на новините. Добре, Добре, хайде да вървим. Черното ти си в багажника. Винаги аз съм в багажника.
В днешните новини? Извинете, може ли да влезем? Да. Таз, дето чупи камерата, добре ли е? Да, тя просто снима. Кажете, полицай, за какво сте дошли? Искаме да излъчите това по новините. Имате го, полицай. Приятен ден. Да. Чао, бе! Изглежда имате проблем с техниката. Не, нямаме. Не имате проблем. Добре, малък проблем. Не много малък. Но добре. Хайде да отидем да похапнем. Хайде! Здравейте, какво ще поръчате? 2 бургера. 1 милион лева. Много скъпо. Това е заради еврото. С картата става ли? Да. Бургерът е готов. Ма ние искахме 2. Опа! Два бургера. Благодарим. Отиди горе, аз сега идвам. Горе съм. Хайде, взимай го и да влизаме вътре.
Тези двете са му проблеми. Искам Кока-кола. Здрасти. Здрасти! Искаш ли нещо за ядене черно? Не благодаря. Трябва да ги хванем, не може така. Ще ги хванем. Ох, ох, ох. Динозавър яде бургера ми. Моля,